като на парад. Левски достигна до полуфинални мачове с Ботев. Тежка битка между два силни отбора. В първата среща в София футболистите хвърлиха много сили не само срещу съперниците си, но и в борба с мокрия терен. Донков е съборен в наказателното поле. Дуспа, която ботевци оспорваха въпреки явното нарушение. Изобщо дуспите в двата полуфинални матча придобиха важно значение. И отсъдените, и неотсъдените. Тази Гетов я превърна в гол. Сираков вкара втори гол след чудесен пас на Йотов и осигури победа с 2-0.
минути преди реванша в Пловдив. Голямото напрежение личи у всички. Мачът започна с съдийски подарък за домакините. Дуспа. Измислена от човекът в черно. Левски не игра добре в този мач, но имаше възможност да елиминира съперника си, ако съдията не бе подминал две тежки нарушения в наказателното поле на домакините. Ето първото. Дуспа за учебник по футбол. По-късно Илиян Илиев е съборен грубо в голова позиция. Съдията отново остана безмълвен.